ти от интернет, така че не е било спокойно. Let's do this! 3, 2, 1, go! Добре, монстъра и господин Давон са кикнати, така че няма да бъде кой знае колко трудно, освен ако не ме бутат другите, но... Така, газ до дупка. Ще се справим. Еее! Това беше мега мазно. Много мазно ме бутна тука. Сега Алекс чуе на първото място. Нищо да има време до края. Ама е така, много мрази да бутат на завой. Ох, той се телепортва. Той човек се телепортва лекичко. И ме плаши. Оле-ле, мале! А! Добре, първи съм. Пето ми колки на това нещо. Уу! Ще бъде интересно. И доста дългичко. Ще науча картата на изуст, така че... Нямам право на грешки. Оооо, фак, тука трябва много спирачки. Много спирачки трябва да се бият, за жалост. Не обичам да карам така. Само газпирачка, газпирачка, това е нещо отвратително. Друго си да даваш само газ и да настъпваш педала. Ау. Нищо да е. Ще се справим. Една минута вече. Минахме повечето. Така като гледах, натрупах доста добра преднина. И да се надявам, че няма да има какво да бе. Уху! Мерси да се набрал нас за теб! Лъпмен! Не мога да ти прочета името в момента, защото беше много дълго. Но след това ще видя. Мерси за съва, лъв за теб, мен. Айде чата сърца за тоя пичага. Сега газ до дупка обаче. Добре, дори си доста назад, така че... Ера, това завой тука ме изнесоха. А сега, както виждате, тема да си пътуват още е доста дълго, офак. Не! Трябва да внимаваме за такива простоти. Гледайте как се завъртях. Това ме забави. Това ме забави то доста. Трябва да не правя такива глупости. Оу, забрах, че има завой тука. Пази се, жено! Пази се, че аз те прощавам. Ох, не бе. Леле, да не се засечем! Ух! Минах на косъм. Оле, този завой е отвратителен. Още мъничко от тази обиколка. Мали, той вие ще научите на изуст тази карта. Газ. Ето, пич се завъртя там. Отново преднината. Ми е доста добра, така че мога да бъда спокоен за момента. Ако трябва да внимавам. А сега газ! И тук някъде ще завърши и втората обиколка. Ето тук сега. На тая права. Добре. Ехе. Другите са толкова назад. Еее. Това да се чувам. Първото място forever. Е, never. Охо, аз то пиче го лапна, бе. Дали? Ще се опитам. До сега много малко пичове съм ги таковал, така че... Ух, този път не го филмах, този завой. Там даже те май се сблъскаха. Оле, малко отидох в храстите. Я! Охо, да! Готово! Мисля, че го лапнах тук, що обаче на мен не ми изписва, на него ще му изпише.
Красота! Уууу! Петкото! Мерси за съм, бро, лов за теб! Чат! Искам спам сърца! Спам сърца! Лов за теб, бро! Два са в едно състезание! Damn, nigga! A dream come true! Вау! Спам! Сърчица! Лов за този пич! Мале, това състезание ще влезе в рекордите! Състезанието с най-много съпчета. Задърва се, здрасти, бро. Не мога да чета много, че се състезавам в момента и е доста напрегнато. Не трябва да губя тази първа позиция. Първо състезание, първа позиция. Ще започнем мега добре. Така че, да видим. Останах още малко. Газ за дупка. 670 вилера! Хайп, мадърфакърс! Зазара Ицо! Четвърта обиколка! Все по-добре започвам да се справям. Малко позагрях така. Сега газ, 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 газ. Охо, това вече е крадеца тук. Господин крадец е станал втори. Алекшо явно някъде е фелнал. Има още доста, така че трябва да бъда много внимателен. Опа и топич го лапнах. Ха-ха. Ужас, ужас, аз направо ги скъсах. Това да се чува. Трябва да взема много кинти, все пак 5 обиколки по 2 мини нещо са цели 10 мили. И първото място и това време. Охо. Пачки по стотачки трябва да има. Надявам се. Пичове, освен това не забравяйте, в събота ще има стрим с приятелката ми, в 15.00 започваме. Тук ще бъдем в Twitch-а. Така че всеки, който иска да идва и да гледа, ще се опитам да го направя максимално интересен. Ще направим някакви предизвикателства, въпроси, отговори и какви ли не други глупости. Така че, даже ще играем игри за двама, защото тия са най-интересни бебешките игрички. Скуби-дуби-ду. Where are you? Брат, как си застанал тука? Не ми харесва. Айде! Време е за последната обиколка! Като Майнкрафт ли? Ноуп! Тя харесва GTA, така че GTA ще има със сигурност. Газ, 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 газ. Мале, последната обиколка. Пепел ми на езика, просто кофел на някъде. Охо, крадеца ме растига! Дем! Трябва да си дам зор, трябва да си дам зор, газ, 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 газ. Не трябва да се фелва. Толкова време първото място. Мисля, че си го заслужих. Това през цялото време. Амаха. Господин крадец далеч да седи. Ох, чайте час, как си дам зор. Най-лесно се фелва, когато си под напрежение. Така че трябва да бъда отпуснат. Релаксирам. И печеля. 8 минути вече. И времето оказва влияние. И това, че вече картата не научих на изус, просто ми се зави свят. Той не че вика кратко, е няма що, много е кратко. 10 минути не са малко за едно състезание. Така. Почти стигнахме до финиша. Той е малко зад мен, но няма да има шанс да ме настигне. Няма шансове, брат. Няма шансове. Добре! Ето го финишът! Yes! Първо състезание, първа победа! Чемпион! End! Finish it, bitches! Оу, да! Ще е по-яка, дано! Ще не гаши в 17, защото нямам време в момента, пичове.
Га сега! Леле, пак ли с тая кола, бе? Една обиколка. Ооо. Една обиколка, добре. Това значи трябва да бъде доста мили. Не! Еее! Мерси. Останах назад. Нямаш какво да направя. Има време до края. Това поне е по-скоро от предното. Няма, там много гадно ме сбута. Еее, сериозно? Еее, минах точно покрай него. И не го взех. Еба си, якото ми стана. Е, няма, тука монстъра ще спечели. Ох, как колата 6 ще се завърти. О, топалкото отиде в нивата. Леле, опитва се да се измъкне, ама тук има мантинела. И айде, изгоря. О-о-о-о. Чайте, че аз ще изгора. То не че вече не изгорях. Абе, монстра, как стигна толкова напред, бе? What the fuck? Еба ти бързата кола е взел. Не знаех, че тази толкова бърза. Другия път и аз не ще избера. Дрифт тайм! Газ, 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 газ. Трябва да им взем от буста. Втори съм вече! Уху! А така. Когато не се предавате, има резултат. Ох. Ай, много малко хора останахме, бе. Те повечето лефтаха. Защо лефтват толкова много? Мале тази спирачка. Едва ми я настъпих. Леле, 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 пет човека, крадеца! О май гад, а монстъра... Какво чака, бе? Не, бе, не ме чакай, бе. На него е безинтересно, той ни изкъса. Ааа, потегли, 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 няма да ме чака толкова много. Страх го е. Е, да, то много ясно, все пак. Първото място си е негово, аз няма да му го взема, така че... Началото неговата кола е по-бавна, обаче после като набере става опасна. Няма настигане. Спокойно, аз няма да му взема първото място, ще му го дам. Не ми е за едната победа. Все пак той ме изчака. Е, гледайте как ме настигна тука. Моята по-бързо тръгвам, а? Малко остана. Иначе, яко състезание. Ох, тук и той и аз ударихме. Газ, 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 газ. Ехе, геца, какво прави неговата кола? Ха-ха-ха, скъсаме. Тук малко рисковани движения направих. Изчаквам го. Малко нескопосано го бутнах, ама нищо. Добре, тук го взех доста по-добре от него. Девет чекпоинта.
Ааа! Тук все едно тръгнах на първа. Надпреварата си е сериозна. Не знам дали знае, че ще му дам първото място, да, ама играя все едно няма да му го дам. Давай, брат. А така. Давай. Аз пръв. Не бе! Оф! Ще шибам!